Аля се, когато е добре, ме забрави. Когато стради и в незгоди, идва да ме търси. Нека направи така, че да е в постоянност на служение, за да очиста някои твърде така човешки, незгодни неща, така човешко натрупано живот и това си следваш. И идваш тук, ама годива ти е работа за идването, понеже не живееш според Словото Божие. Промени и Бог ще очисти семейството от многото проблеми. Поможи ни Духа си за цялата си Божия. Личи по лицето. Електричен ток, виж. Electricien tок шамари bien over temperiden color verdes levis en pradian. As calter bin de color verdes levis en pradian. As clotere bandia, lutere verdes levis en. Дух на нечисти нерви не сгоди. Запоявам ти в името на Исуса Христа. Излезте от нея. Идете безволни и пусти места. Нямате власт над нея. Амин. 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 Оставе не вердеш леви съм праден. Моля те, Господи, получи нещо. Твоята благост, Твоята милост, утеха, Господи, Твоята утеха. Така, да не диплиш, така да подхвърляш като листове стари неща. Не задирай, не търси своето си, остави и се моли Бог да те снабди с нужното, а не ти да го изискваш, което ти предизвиква страшно много приятност. Това е диплене в стари неща. Не обръщай внимание на старо прогнило, аз остави на Бога, моли се усърдно, за да имаш пълната свобода, така, вътрешна, да почнат на лекота. Не обръщай внимание на старите неща. Слава Богу. Брати се, ще се молим за научно направено патна. Има стресение на мозъка в болницата, научително му не е тук в болницата. Нека да се молим всички, да издигаме и да се молим. Боже, в името на Христос, моля те за милостта. Смили се, Господи. Смили се за нуждите на Боже. Издигам го пред Теб, Исус. Молим те, чуе молитвата. Дай победа, Господи. Зарадвай, брат ми Боже. Нека той да получи съобщение, че детето е добре в името на Христос. Изповядваме, Боже, изповядваме Словото Ти, че молитвата на двама и трима съгласие и чута, Боже. Ние сме съгласни, Господи. Неговото съвършено изцеление и здраве. Боже, Твоята ръка, бащинска и любяща, да бъде върху него. Шолър мълте реформа Арсардия. И хьола халомар първобълсон и ти уши и фрола. И хилома на шидра фарила на масана киоха проди. Сега искам само едно да допълня. Брат Светли къде е? Така ли? Той да казва едно свидетелство, какво направи Господ с неговото дете, когато той се покори и послуша това, което му се казва. Значи, Събки, тук ли си? Можеш ли да кажеш свидетелство за Банко? Може да седем, да слушам това, което да кажа. Моя син, когато се роди, с рак на пръща ще се роди. И аз не знаех какво на циганите малко сме неграмотни. Като казаха тумор, аз не знаех какво означава това тумор. И го правиха някакви операции, махнаха му единия пръст, но не става нищо, защото не може да се изцели тази болест. Докато една сестра от София каза да се обадим на братчето, аз не бях вярваща още. Да се моли Господ какво ще открие за него. И когато се молиха и Господ каза, че ще мине добре ръката, но ще бъде отгоре като бетон, а вътре ще работи. Ще работи просто. И мина се това. Оперираха го и почнаха да му вадят пръст. Почнаха да му вадят
сити. И като почна да кърви. И нямаше и лек за него, докато не се покорихме на Господа и ни повярвахме. И така. Да. Слава Богу. Малко ще допълна. Значи, ние дойдохме на цел. Ние си помогнем. И чух се глас, който казва: отгоре ще бъде като бетон, значи здраво. Вътре ще проработи. Докато не се покорите на Словото ми, докато не направите това, което аз искам от вас. Майки, запомнете, докато не направите това, което аз искам от вас. А исканото от Бога е писано в Словото Божие. Или това също, когато чрез Святия Дух се изговаря. Така че всеки, който има послушанието, сега няма значение дали са вече майки и големи и така нататък, всеки, който се покорява, слава Богу, Бог дава изцеление с пълнота. Сега момчето няма нищо, всичко нормално, окей, и така нататък, нали? Те се покориха. Те приеха Исуса Христа за личен спасител, сториха, що е писано в Словото, и Бог изпълни обещанието си. Така че няма трудности. Въпросът е решимост и изпълнение. Сега, да не останем в незнание, понеже е писано: людите ми страдат поради незнание. Ще ви помоля, поне когато идвате на църква, не е задължително, пише в Словото. Покорните по това ще се познаят, че се съобразяват със Словото ми и го изпълняват. Що няма ли едно чердже, една кърпичка да слагате на главите си, когато сте поне на молитва? Сега, искате, слава Богу, добро е. Конечихте тук, но много е лошо да няма жената за братчица, поне когато е на молитва. Ето, идвате на поклонение, за изцеление. И отново се потвърди: 3 само ще бъдат изцелени. 3 ще бъдат изцелени. Така че, вижте каква е числеността, а какво е действието. Така че, колко ви пречи да го направите? Колко ви пречи? Това е покорност. Това значи покорност. И ние така сме го приели. И така го практикуваме. И до сега продължаваме. Не сме изменили от старото служение. Затова, когато казах: аз дойдох да видя това, което насадих някога, какъв плод дава? Какъв плод дава? Бебето е писано. Плачете за себе си. Христос още откъсно да си казал: не плачете за мене, жени Ерусалимски, но плачете за вас и чадородието си, защото ще бъдат прикарани. Какво ти пречи днес, застанала смело пред Бога, застанала в пост, да се молиш и да получиш? Когато да църква имаш едно детенце, като почна да плаче, да пищи. Страшна работа е да се молим, ама детето не познава никого. И чух глас, който каза: майката да положи ръката си. Слава Богу, с полагането всичко се махне. Под въздействието силата на Святия Дух се получават много неща. Тези братя, по-старите и сестрите знаят. Те са свидетели на много от нещата. Затова казват: има ефект, когато изпълнявам. Затова казах и сестрата, дори сама да свидетелства, нали, какво Господ е направил за тях, когато те се покориха на Словото Божие. Окей. Това ще стане за нас. Нека да се справим и благодарим. Боже, в името на Христос. Благодарим Ти, Благослови. Благословим си, Боже. Благодарим за действието, което извърши на нас. Издигам всеки един Господи на това място. И те моля да помагаш. Тя отговор на молитвата на всеки един. Благодарим за словата, за действието. Моля да Твоя Дух да ги напъсва, за да не се бъдат по път, по който дойдоха, Господи. Но да търсят онзи път, който води към Тебе, Боже. В името на Исус Христос те моля. Употреби всеки един като благовестител, Боже мой.
пастор. покани извести значението, което е Божие.